Питайте, вие с кой може с нас? Криси Иван, стига. И днес ще правим трети епизод на... Стискалинти. Епизод 3. Някой може да направи песен, това и да ни я прати. Да. Както казахме, тръгваме във изборен на 9 предизвикателства и ви им давахте много предизвикателства, но ще правим само малко от тях. Така, първо сме може би тук в кухнята, предполагате, виждате, защото ще правим тези, които са свързани с нещо за ядене. Първо предизвикателство е от Боян Тодоров, което е да обелим лимон, и да го изядем. Чакай, ма. Чакай на банката. Не, спанаха две, седем само една. Това беше като гроздото. Хайде да не. И така, на здраве, Ванка. Cheers. Симка. Точно много студени. Ще много служава, ще сега ще имаш на вкусно. Следващото предизвикателство е от Боби Димова. Вие да изядем по една краставица с шоколад. Но Ванката мрази кисели краставици, така че няма да го прави. Толкова шоколад мога да сложа на краставица, така че толкова ще се помери. Не, между другото хубаво. С един тунджай ни предизвика, или ме предизвика, защото сама ще го направя, да отида на терасата и да изкрещя: аз им грозно и типо магари! Вапити! Анжелика Тиниста ни предизвика да звънем на рандом номер и да му кажем, че пицата му е долу. Ало, добър ден, Happy Delivery. Пицата ви е долу и ви очаква. Пицата е долу на адреса, който сте посочили от този номер и ви очаква. Нищо не разбрах, съжалявам, много шумно около мен. Поръчали сте пица от този номер на Happy София и е пристигнала на адреса. Да, не съм поръчал пица и съм в академията, ако случайно пред нас си има някаква пица, благодаря, виждала си я трябва. Но да. Добре, благодаря много, довиждане. Така, предизвикателството е от Цвети. Прям колкото виждам. Да. Да се обади някой човек от OLX и да кажем, че сме намерили обявата му. Това, което подава за по-евтино. Звъним на обява за нови дамски галоши, 5 лева, размери 38,40. Ало, маждам се с обявата ви в OLX за дамски галоши. Обаждам се за обявата ви в OLX за дамски галоши. Да, слушай. Ами, намерих същите галоши за 3 лева на пазара. Добре. Добре, може ли да направите някаква отстъпка, за да има някаква, стойност? Съответства. Не ви разбрах. Маркови ли са? Какво значи Маркови? На Adidas, Nike, нещо там. Как така не, тогава за какво са 5 лева? Така сме решили. Никой няма да ви купи галошите, предположим, че не са Маркови, а са 5 лева. Добре, окей. Да. Окей. Окей. И колко искате да бъдат? Какво? И колко искате да бъдат? 3 лева, колкото ги намерих на пазара. Ако искате да ви грам за 4. Вие ли поемате доставката? Моля? Вие ли поемате доставката? И откъде? Ние сме от Перник, ало, много лоша Ало, Да. от Перник сме. Не мога да ви правя до Перник доставката. Имате предвид, че мен ще ми излезе даже още по... Да, не е изгодно да си ги купувате от мене. Мерси много. Добре, ама... Доставката е скъпа и има смисъл само ако ги дам лично, няма смисъл да ви ги бързо. Доставката е 4 лева. 4 лева? То така, цървулите ми излизат. Да, няма смисъл. Ало. Няма смисъл при това положение. Ало.
Ало. Добре, мерси много. Ще си ги купя от пазара за 3 лева. Чао. Всичко хубаво. Теодора Димитрова ни предизвика да звъним някой горе, да му кажем, че сме в града му. И искаме да се срещнем с него, но ние не сме в града и Габриела не знае това, така че ще звънем на Гагачо. Тоест Габриела знае, че не сме в града. Габриела знае, че не сме в града, затова ще извънем и ще се представим за... Лутвен! Ама Лут! Ало? Ало, Габриела, и пали е това? Да. Ние сме големи фенове, намерихме ти номера от това мимето. Мимето ми го дади. Посна ти номера във фейс страницата ти във Фейсбук и го намерихме, ние сме големи фенове. Къде се будеш, ще гледам бързо скъпа. Мамай! И се паше? Да. Добре. Ари, продължайте да снимате. Бъдете на... Да. Айде да чум да ти пусна. Чао. Айде. Малко в процеса на работа ни се обади някой от българите, така че сега ще... Така, Бейби Мирилка ни звънна преди малко, когато снимахме една от сцените, която ще видите след малко. Да, това е малко sneak peek, но все пак. И сега ще се обадим, за да я прецакам по телефона, защото с Габриела не се получи. Както и да е, давайте, се гледайте, продължавайте да гледате. Бейби Мирилка, ако гледаш това, моля да не мрази. Не ни мрази това, че те звъня. Иван там. Ало? Ало, това Бейби Мирилка ли е? Да. Кой е? Ами ние сме, че много големи фенове. Никола? Да. Здравей. Ще ръвай, кой ми има пак номера? Ами, това, тази, такова. Онова, чакай. Не, извинявай, ние сме Криси и Иван. Продължавахте школа, Танчо. Оле, учи се. Номер пък вие, бе. Какво? Между... Имаш клип ли? Да, снимам клип. Привет на YouTube. И на Вибокс. И както още много хора. Да имитираме сцена от Съдбина Кръстопът. Ало? Секс телефон, бананова и сливова любов. Колко се на часа? Ами зависи какво желаеш, миличък. Ще правиш някаква стъпка. За какво? Ако ти е много малък, може да направи отстъпка, но не. Какво желаеш? Ще кажеш къде? Таксувам те все пак на обаждане. Пълна процедура. От кое, миличък? По телефона ли? Или ще дойдеш при мен? Ще даде 5 дни. Добре, хайде, очаквам те, миличък. Да вземеш презервативи. Не, шегувам се. Следващия, моля. Кристинка, миличка, ми къде си, че го говориш? Добре, не, майко, с тебе так му направи намерение. Йордани! Дъщеря ми стана курва! Тя изобщо нищо не разбира, ако знаете. Значи, тя си мисля, че не знам, аз тя преди била проститутка, самата тя. И даже ба доста ефнопътен, само да ви кажа. И аз със имам нейните стъпки, тя пак е неблагодарна. Сега, че искам някакви пари за разлика от нея, искам повече пари от нея. Тя е просто, не знам, следва моите стъпки, а не трябва. Тя е много хубава момиче беше. Какво да ви кажа, наистина, просто това е, да. Омъжих се за сводника си и реших, че нали, една хубава дъщеричка ще не се роди. На 5 годинки да направи първия си... Не знам какво ще прави, не знам просто, не знам, наистина не знам. Пламето, Soulflick, не се беше пише Soulflick, не знам, с нещо Soulflick мен съм беше, ни предизвика да имитираме нещо си от индийски филм. Кой ми пише постоянно? Happy Diwali to you. Priya, क्या तुम आज Рани, къде беше с нощи? Бях в тъкашницата на Лена. Пробвах новите си дрехи. Къде си пробвала? Матио се женена! Ей! Шнапяна! Това беше клипа за тази седмица. Надявам се да ви е харесал. Ако ви харесал, знаете какво да правите. Може да станете предизвикателство с следващия епизод на Стискалите номер 4. Това беше всичко от нас и... До другия петък. Не сме брати си старали гаджета, просто приятели сме. Чао! И като кажете да бъде всеки петък! Всеки петък! And it fills me up,
and it starts to shine, and I see it burn when you breathe.